Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Hero Master BG. Това е първият ми епизод. И днес ще играя в един Flat World. Аз си го направих. И да, избазиках се. Това не е Flat World. Това е обикновен world, просто креатив. Ще се на креатив. Тоест, билдинг. Да. И ако се чудите какво ще правя с тези неща, си строя скино. Да, скино. Ама трябва да го гледам. И бялото го ползвам като сняг, защото е яко. Сега обувките. Не, трябва да се избираме. Ето тук. Така. Аз не съм хич добър билдър. Оп. Мисля, че... Опа. Обърках май. Айде. Не му предавай. Че... Ако се чудите защо със сняг, просто е по-яко. Ще имам мапове. Можете да ми предлагате джъмбе, PvP или там каквото искате. Не. И... Всъщност това не е много голям проблем, ама мразя когато не е точно. Така както трябва. Добре, не знам дали трябва да... да, така трябва да е. Сега тук го бъкаме с сняг. Така. Всъщност съм нормално добре в строенето. Така. Ето така трябва да го правя. Малко трудно ще стане. Да, ще се върна, когато направя една дълга линия, която ще ме е тялото нагоре. Сега се връщам след една секунда. Хора, осъзнах си грешката и си оправих краката. Те трябва да са само от един цвят, не от 3. Това е било само за блузата, пък тя е само от 2 цвята. Не знам защо така е станало, ама много съм се объркал. И аз съм направил винаги да е ден. Сега ще правя тялото. Това тук да поставя.
Така. Останаха ми само ръцете. Тях ще ги направя не на пауза. Ето вижте как се получи тук. Ето го отзад. Искам да снимам Minecraft на компютъра, ама имам Crash Report. Мога го правя на Windows 10. Не знам защо така. Много гаден е до Crash Report. Това ще го направя малко трудно. Всъщност, ръцете ще са ми от един цвят, за да не се сливат с тялото. Много гадно ще стане, ако така се сливат. Те така много се сливат. Трябва ми... Това не е черна глина, 100% сигурен. Ама... Трябва да го правя с вълна. Най-накрая. Връщам се кога да направя ръцете. Отне ми 303 тона години да направя ръцете. Тея ръце, тая черна глина направо и мой се види хич. Нищо не мога да видя. По-ръци ще направих слънци. Ко искаш бе? Почнах да отсветлявам, виждате главостол, на какво да сложа лава ли, да го изгоря ли. Сега напочвам главата. Така както се и едно почвам главата. Няма да ми пука.
Така. Исках да направя това тук. Така. Малко ми омръзна. Така. Не. Спукам от смях. Това не беше. Спукам от смях. Добре, хора. Ето го скинат ваша този клип. Абонирайте се, харесвайте и чао!